Здравейте, приятели! Добре дошли на моя YouTube канал. Днес ще ви покажа второто видео. Ще имате възможност да видите следващия комплект картички, които правя. От тази много хубава, свежа, не само детска дизайнерска хартия. В смисъл, че става за деца, разбира се, но не само. И така, продължаваме нататък. Сега, първата картичка, която ще започна, първият вариант, който ще започна, всъщност, да. Както казах и в предишното видео, основно ще правя... Сглобила съм една или повече картички от дадения модел. И всъщност, вижте, ще правя пред вас една. Не знам доколко добре се вижда. Обичам да използвам такива скетчове или модели. Те ми дават идеи, като някои ги следвам, някои не ги следвам. Зависи как се случва. Както неведнъж съм казвала, когато правя тези видеа, вдъхновението от Кристи Маркът, любима моя крафтърка. Има много прекрасни нейни видеа. Говорила съм за нея. Даже в някои от предишните ми видеа, предишните ми поредици по-скоро, съм слагала нейни линкове към нейните картички, нейните видеа в коментарите. Не в коментарите, а в кутията отдолу за информация. Ако ви интересува, може да погледнете, да я потърсите, ако обичате да правите картички и да видите нейния начин как ги прави, нейния начин за правене на картички. И това съм го казвала преди, но понеже може би на нови хора, много се надявам да е така. Нейните картички са много приятни. А пък и аз, когато преди толкова години започвах с скрапбукинга, не че не харесвах картичките, просто не исках да правя картички, защото когато аз стигна до тях, вече всички правиха картички. Тогава на мода беше квилинга още. Не, че сега го няма като, нали, вариант, но тогава квилинга беше много силно застъпен. И затова започнах всъщност с албуми. И въпреки, че в момента има изключително много варианти на албуми, дори готови тела и така нататък, единственото, което трябва да направите, е да измислите отвътре как да сложите хартиите, ако искате да слагате допълнителни чопчета и така нататък. Но аз съм от хората, които имат нужда да си правят всичко сами. В смисъл, нужда в смисъла, не защото съм нещо велико, а просто защото истината е, че аз не мога да правя неща като другите хора. Тоест аз си ги правя по мой си начин. И затова много често стандартните тела за албуми не са ми окей. Просто защото моите размери, това, което измислям като модели, не са стандартни, да го кажем така. И както, нали, казах, не защото съм нещо велико, уникално и така нататък. В крайна сметка не съм открила аз топлата вода. Но понеже никога, започвайки един проект, общо взето никога не знам предварително всъщност какво ще се получи, какво ще ми хрумне, на къде ще тръгнат нещата. И знам, че повечето хора започват от към кориците, само че аз започвам винаги, не винаги, но по принцип, освен ако не е изпитан модел, започвам от
страниците и така нататък. И след като вече видя за какво става дума, чак тогава лепя, т.е. почвам да правя. Приключвам с последната част от творческия ми процес е да направя тялото. Така, тук се оказа, че понеже когато съм оправила тези картички, както казах, доста отдавна беше, не съм ги... Има неща, които не съм лепила, да речем както в случая, защото тогава явно не съм имала идея каква хартия да сложа тук. И общо взето, ето това е единия модел картички. Така. Както мисля, че съм споменавала, понякога следвам точно, понякога импровизирам, да го кажем. Така че това е първия комплект с картички. И ще преминем към втория. Така. Ето втория вариант. Така се оглеждам, защото имам чувство, че забравям нещо, но... Само да видя това... това не съм отбелязала кой номер е. Няма значение кой номер е, може дори да не е някой от номерата от книжката, която съм си направила. Номер едно. Добре. Значи идеята е... Упс. Така. Нарочно съм го направила с рингове, за да може да си го увеличавам във времето. За сега не съм ги запълнила всичките. Това всъщност е хоризонтална, да, хоризонтална картичка. И както може да видите на вече готовата, в случая отново съм използвала, съм много точно съм правила модела. Понякога просто ползвам моделите като вдъхновение, което е нормално. В крайна сметка моделите са да дадат вдъхновение, да дадат идея и оттам нататък започва творчеството. Супер, както казах в началото, супер лесни, простички картички. Ползвам доста едноцветна хартия, за да може да изпъква малко повече различните елементи, да изпъкват малко повече, защото не е приятно. Тоест, това е един добър начин да се създаде обем, без да се създаде обем. Може би звучи странно, но в смисъл, че не е абсолютно равна, а пък в същото време като обем не е чак толкова голямо, че да, примерно, да трябва да плащате допълнително, ако ще го пращате по почтата. Така че то в наши дни някой праща ли картички по почтата изобщо? Но такова е. Просто е странно, че при условие, че си изпращаме електронни картички за всичко, странното е, че все още продължаваме да ги правим. Не мислите ли така? Другата причина да не си пада много по правенето по картичките е, че не, че при албумите не, всичко не е измислено вече, но някакси има по-голям вариант на разнообразие. Това си е мое лично мнение, естествено. Може би има хора, които наистина им идва отвътре да правят картички. Не просто им идва отвътре, ами имат и идеите им идват отвътре как да ги правят. Но аз не съм от тях как си ики. Както казва Чудомир. Не съм от тях как си ики.
Аз съм от другите. Добре, ето го и втория модел е готов вече. Две картички. Накрая ще преброим всъщност колко картички ще се получават. Мисля, че доста сладки се получават. И са много хубави детски картички. И не само. И третия вариант, който реших да изпробвам, е с едни щанци, нови щанци, които изглеждат така. Сега ще ви покажа по принцип как изглеждаха преди да ги разпарчелосам. Нещо такова, само че това е квадрат съответно, но в смисъл ето така, с подредба и така нататък. Обаче в случая нещо не можах да се оправя с кой, къде, как и затова е в този прекрасен вид. Но все пак реших да го пробвам. Сега така. Съответно това са двете картички, които направих с тази щанца. Съответно, едната картичка е от зелената хартия, другата картичка е от дизайнерската хартия. И в крайна сметка се получиха две картички от една дизайнерска и една едноцветна хартия. Се получиха две картички. Съответно, тук основата съм използвала, нали, едноцветната, като съм сложила цветните хартии. Тук пък е обратното. Ето я дизайнерската хартия и съм запълнила пространствата с зелените хартии. Това всъщност изрязва, той е като пъзел. Но, много е сладко. Много е сладко. Нищо, че изглежда по този начин. Но иначе е много сладко като действие, защото ако обичате пъзели, ако обичате такива забавления, е много готино, наистина. И тук просто, за да има нещо, тук на центъра, нищо, че скриваме центъра, може би трябваше да сложа на хартия някаква контрастна хартия, малко да изпъкне, но дори това, дори така пак става. И още две картички са готови. Съответно, нямаше как да ви покажа сглобяването на тези картички, защото ми отне доста мозъчни клетки заминаха, докато реша и разбера кое, какво, как. Но мисля, че се получиха добре. И така, още 6 картички са готови. Както казах вече, има от някои модели съм правила по две картички, нали, ето тук по две, пак са две. И тези също са две. Но има един модел, който много харесвам и където много добре може да се използват по-дребните парчета хартия или може да направим повече картички от един лист хартия. И това ще ви покажа в следващото видео. Благодаря, че бяхме заедно. Това видео е значително по-кратко от предишното. Тогава малко се отплеснах в приказки, но такова е. И така, благодаря, че бяхме заедно. Ако видеото ви е харесало, дайте палче нагоре. Не забравяйте да се абонирате, ако искате да получите информация за новите ми видеа. Разбира се, натиснете камбанката, ако имате някакви коментари или въпроси или нещо искате да споделите или да попитате, моля. Коментарите са за тази работа. С удоволствие ще прочета и ще отговоря. И така. Още веднъж благодаря, че бяхме заедно и ви пожелавам много прекрасен ден или вечер, според това кога го гледате. Чао, чао!